след точки, до тук добре. Да, бял флаг, всичко е наред. Подход към камион, спускане. До тук добре, спускането вече е факт. На три гуми аплодисменти за перфектното спускане. Бял флаг, 5 точки. Сега, изкачване перфектно! Браво! 10 точки за номер 9 и неговото G-класа. Господин Кълев, който е до тук добре се движи с дългата база на G-класата. Ето виждате, това е едно супер майсторско управление, дори на 3 гуми от време на време. Сега ще рискува и към барата или ще се откаже. Подкрепете го с аплодисменти. Ще рискува ли или ще се откаже? Аплодисменти! Ще рискува ли или ще се откаже? Затваряме прозорците, което е да! Аплодисменти! Сега ще има зад. Стоп, чекса. Маргарит Палежа го премина три пъти, дава указания на другите участници. Силен Небрежо се придвижва към сейфти кара. Малък и едно кебабче. Само че G-класата е...